Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където с Фокса ще отваряме късметлийски блокчета. Като... Ще отварям теб. Да? А? Ало, чули нещо? Звам! Да виждаме! Като днес ще имаме едно предизвикателство, което ще се опитаме да изпълним. Така, ще трябва да убием Ендър Дракона, като ще имаме 4 опита. В опит номер 1 ще разполагаме само с един лъки блок. В опит номер 2 ще можем да отворим 5 лъки блока, след което 10 и накрая 50. Нека видим дали ще имаме късмета да сразим всичките пъти Ендър Дракона. А вие, ако желаете още от поредицата на Minecraft Lucky Blocks с различни предизвикателства, първо, може да напишете вашите идеи долу в коментарите и ако ги изберем, ще покажем човекът, който е написал идеята. Второ, да пръснете лайк бутона, като нека минем колко лайка, Фокс? Нека ги направим 3000. Добре, нека минем 3000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега... Не мислиш, че ти стигнат и 2000 лъкбока за обижда това. Така. Тебе не мислиш, че стигнат и 5000. Върни ме горе веднага. Казах веднага. Така, айде, аз отварям първият, за да открия сезона. Между другото, блокчетата са Roblox Lucky Blocks. Да видим какво ще получа. Нищо! Честито! О, нека видим при мене. Така, мечка страх мене, не аз имам. Полшани! Има и за мене! Не! А! Да, има и за тебе, искаш да ти дам една? Чей. Няма да ме убиеш нея, нали? Не. Ама дай да използваме при дракона! Е, то трябва от сега, за да имаш ефектите, нали знаеш как ще трябва? Убие. Ну паяц, ну погоди! Паяка! И той се самоуби заедно с мене. Добре. В енда сме. А! Той е умря. Тук има едно лъки блокче, което е подарък, ще го отворя. Аз идвам! Оу! Оу! Виж какво взех! Чакай! Ти откъде имаш? Уху! Как така имаш даймонд брони, бе? Имаше подарък! Имаше подарък! Аха! Да, искам и аз подарък, не може ли? Добре, ами... чакай! Ебавам се! Ти като си сбавя, идвай ти да... Ебавам се! Има още един! Знаеш какво, не се ебавам! Ще го взема! Добре, вземи си броните! Аз ти имам да взема това! Давай! Оп! Нататък има още едно! Имам кирка. Добре, искам... Купай блокчета! Да му срутим тези работи! Ама ти не си взе блокчета? Чакай, не съм взел. Яйца и диаманти! 20 диаманта, Фокс! Къде е дракона? Какво мога да направя? Нищо не мога да направя. Айде, тоя се гътна. Аз вече умрях, май. Мисля, че шансовете са ни минимални. Тука няма шанс без лък. То не работи по същия начин. Едно блокче не проработи. Така, с едно блокче Фокс не успяхме. Нека видим дали с 5 лъки блока ще успеем да убием дракона. Така, аз отварям първото. Искаш и малко сено? Чакай, храна бе, лут? Да, чакай. Не имаме храна. Ама ще ги ползвам за блокчета, давай ти си. А, може да ги използваш, нали знаеш, че като паднеш върху сено и като вода. Да, давай, отваря. Добре, чупя следващ. Какво взе? Пръчка! Не можеш да повярваш. Цяла една пръчка! Браво! Аз ще получа Ендър Честове! Ендър Чест! Това ще ни помогне толкова много величествена битка. О, това ми помага, да! Братчето ти! Така! Книги, брат! Книги! Няма, не ми трябва. Ти си! Изхвърлих блокчета! Да му се не види. Не бе, това не е по план. Не бе! Сбавам! А не, чай, диаманта на кирка!
Ще успее ли да го щупи на време да видим? Ще се удави ли нашият малък фокс или ще изплува? Почва да се дави. Удави се. Еми живи и здрави. Без него. Отварям следващото блокче. Кученца, миличките. Как ти казвам, мисля, че ще ни трябва 2000. Така. Какво получи? Уоу! Нищо. Получих нищо. И последно блокче от пете. Още едно. Яйца! Добре. Ще мога да го разсейвам с тия яйца. Ако не друго. Добре, надяваме сега да получи нещо хубаво. Вилиджер. Питай го дали ти е сготвил. Имаш ли диаманти? Хвърли ги. Ти? Да. Добре. Окей. Хайде да се връщаме да се бием. Да. Колко приятна битка. Виж, мога да го разсейвам с паяк, блейз и крипър. Така. Виж. Аз мога да го бия звената. Така. Отново сме тук. Аз ти казвам, ще го убием. Няма да се предам. Ей, сейцата мисля, че... Да, сейцата може да чупиш тея. Хо! Как спална Blazer от Белут? Е, те са такива яйца! Ама не... аз мислих... Те се самоубиха! Безполезни създания! Аз ги убих. А, ето ти магма. Виж, коня вихър! А нямаш ли такъв... такова застреляна? Нямам! Ай, значи почти съм мъртъв. Оу! Мале... Аз тръгвам нагоре. Окей, то драко бе. Не мога да му щупя това. Имаш и блокчета, бе. О, да, всеки ден. Лошо, еми... Май, второто го пишем... Имам 47 блокчета. Въпросът е... Добре, чай, нека щупим... Можеш щупя една кула. Ако имаш броня, можеш да щупим поне две, ама... Няма, аз посещам смъртта си с... Виждам леки блок. ...дигната глава. Тим да го щупя. Давай. Нека видим, кво има тук? Добре, златни брони. Ехе, уау. Пак е нещо. Уау. А той е от слабите босове. Слаби босове? Браво, бе! То път не ме лантапна. Мислиш, че можеш чупа тея неща? Давай. Труши. Но достатъчно само веднъж да ме удари дракона и съм мъртъв. И той тръгва към мен. Пропусната е. Така, качвам се тук. Ти поне имаш кирка. Да. Давай, аз ще го разсейвам. Давай. Мац, пис. Мац, пис. Така. Ама не слизай, давай направо към горното, то ти е близо. Къде е близо, бе, ти от ли си? Добре, при какво ти искаш. Той идва за мен. Пропуснаме. Така. Фокс. Да. Мале, за малко беше. Така. Оле, това шо е толкова високо е. Аз трябва да си имам блоковете, като слизам надолу. Аз само оставих 8 такива. Добре. Според мен ще го убием. Така. Ау. Не! Ау. Оле. Мале, на плюнка съм. Искаш ли да плювна? Така, качвам се. Аз съм лама. Не ме плюй. А ти си от гърдните лами. До други ден ще стигнем. А? Сега ще умреш, нали? А, жив си, бе? Жив и здрав. Ай, че... Така, останах още мъничко. Още мъничко, не ми издържа като още мъничко. Но, две, три, четири... А, изгубих им бройката. 5, 6, 7, 8, 9, 10... Да, още мъничко ми вика нашия. Чакай. Аз мисля, че ще мога да сваля и аз... А! Така... Качвам се на следващото. А, този ми щупи блок... О, не! Той ми щупи блокчетата и те изчезнаха. Проблема е, че този не мисля, че пърджва. А, браво. Да, ама ще се хилне. Аз наистина не знам как трябва да го убием. Той не мисля, че пърджва. Ау, уау! Аз съм... Браво! Аз продължавам ли с атаката? Ми, предай се ако искаш, дай да се зарадим. Еми с 1 и 5 блокчета не ни върза, но сега на 10. Сигурен съм, че ще го изкъртим. Добре, Фокса вече има някакви брони. Сега остана само аз да се оборудвам и всичко е точно. Преминаваме към
следващата кутийка. С 10-те. Айде, отварям. Аз идвам, тичам. Е, човек, пак ми даде същия бог, какъв е този късмет? Преди като го тествах, си изразходвах късмет, аз ти казвам. Ама то върна, от първи път като го тества ти даде нещо хубаво. Давай, айде, ти си. Така, чакай, това тук ли е моето? Да. Оп, така, 10. Готов си? Аз давай. На теб. Бам! Супи! Е, храна! Да се натровиш, да но си изтекал срок да са... Много мило от тебе! Гъби, ти си! Спонж Боб квадратни гащи. Козе? Чизбургер! А, намерих бургера! Браво! Виж, поне вече нещо е къстъм! Така! Давай! Айде, да ти е готино, да ти е яко! Късмет! А, така, помощ, това, отвори ми! Бавна смърт! Бавна и мъчителна! Да се промля, ти помога. Не. Не мисля, че стигна на време. Да. Между това, че ще успея да го щупа. Не! Не, точно успях! Ей, това е приятел, предател! Спаси ме на последната секунда! Отвори ме, за да види, че го спасявам и да умирам спокойно. Че ме спасява, чакай. Ти си. Добре. Нека видим. А, блокчета, блокчета, блокчета. Взимай, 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 взимай. Така. Моля ти се, дай ми броня. Какво ти даде? Не знам. Някакъв меч, я? Който е като въдица, брат. Я, удари ме. Ох, ще те плясна. Ако може, не. А. Боли ли? Не. Ей. Може с него ли? Не, не мога. Но мога да го сим. Като към шике. Ти си. Добре. Аз чупа трани лък някакъв. Какво за е? А? Блок си яд. Някакво за пиене. Пияница. Така. Отварям и... А... Кво ти даде? Взех! Ръкавицата на Танос! Ръкавицата на Танос! Пробай, пробай да стреляш това сега. Еми не, тя ма... Не прави нищо! Къде съм бутон? Чакай, нищо не прави! Има draw time! Защо? Това рисува ли? А? Дай го тествам. А, what? Я? Поправи тази ръкавица! Кво рисуваш с нея? Нямам никаква представа какво прави тази ръкавица. И аз нямам никаква идея. Дай ми я! Моя си е. Добре, ето, търси я. Да имаш какво да готвиш поне. Така. Така, чупя аз. Време вам. А? Е, вкусно, нищо. Така ти се пада. Давай. Чакай, аз ще пробвам. Не, ти не искаш ръкавицата за готвене, май. Няма. Ръкавицата за готвене нищо не прави. Така. Давай. Оп, о, чест, е, празен. Вау! Добре, колко съм изненадан. Да четеш, о, да се научиш, да се образоваш малко. Ендър честове. Достатъчно ми от книги в училище. Така. Бам. А. Аре бе. Е това знаеш какво мога помогна. Ето кирката и опад. Първа помощ. Така. О! Уоу! Уоу, това е много по-силно. Това е много по-силно. Някакъв дагер. Нет! Малък нож! Ще ти го забия във врата, готов ли си? Готов съм. Ти лут ли си, бе? Стой нещо! Ох! What? Ще изядем! Три пъти дракона с това! Красота, красота, красота! Само една броня ми липсва. Ти си. Давай. Отвори го. Е, няма шанс. Давай. Бум. Е, злато. Е, ставам аз. А, за мене са. Това подигравка ли е? Да се облека с кожени дрехи. Така, последен блок от тези 10. Е! И последен от мен. О, о, о! Панталони, обувки. Така да е. Аз сега съм супер бърз. Я ме удари пак с меча. Да не ти ги щупя. Чай, чай да си махна другата броня. Давай. Да, не помагат те обувки. Така, а, дай да ти дам ръкавицата да си готвам.
Ще помогна толкова много, да. Давай към портала. Отиваме да го убием този път. Мисля, че 10 блока ни бяха напълно достатъчни. Така. Облечен съм. Сега трябва да му дам лък и пошънка. Стой, стой, идвай бързо. Идвам. И ще ти мъкна лък и пошънка. Че... Чакай. Стой, това, ето ти един миризив меч и хвърляй лък и това. Добре, бам. Абе, простак, мръсен! Абе, грешна пошънка, чакай, извинявам се, чакай. Чакай да го убия. Добре, уби го то. Така, чай, сега ще ни дам пошънката както трябва. Грай, да, така, чакай. Да, наистина. 15 секунди, гледай сега, ако ме лаш, от не ще те убия. Фърляй я бързо. Чакай. Чай да се махме поиза на плана, да видим колко е добре. Ето 5 секунди. Ако дое дракона сме мъртви. Да, така е. Даже повече от мъртви. Давай. Ето. Regeneration, давай. Ето, видя ли? Дай някой блок, бе. Сами толкова безполезни. Ето ти 34. Така. Добре, давай, чупи. Този път го правим. Ще го спукаме от бой. Така. Оп. Не. О, няма че! Изтърляме във въздуха. Аз съм сам срещу него. Аз идвам да бъдам. Така. Ще го пребия. В твоя чест. Аз не мога ли да го бия без да чупя тези неща? Пробвай да го удариш. Ай, къс ми е. Много ми е къс. Аре, братан. Опа, много нагоре се качих. Така. Няма, но ни остат много кристали. Да. Маш още един, два... 3, 4, 5, 6, 7... 7 кристала. Проблем са ми блокчетата обаче. Аз ще раздя муле. О, не, нямам блокчета! Човек! Мо ти дам! Нямам, не, ти си мъртъв, няма как да ми помагаш. Не, ти чупиш блокчета, ти си най-неекономичният човек. Така. Еми, ще се пробвам да се бия с него едно в едно. Ела тука, Сладур! Проблема е, че той наистина не пържа тук. Идва към мен! Хо-хо-хо-хо-хо! Ще те измандръсам! Ела тука! Не бягай от мене! Ако ме атакува по-често, ако се задържи както преди, реално той не може да ме убие толкова лесно. Така? Харе! Убивам го! Със Лендър Бруни! Мале, нямам думи! Това е! Ти губи! Мале, колко си шоп! Блъкни, че си бръкнах в грешния джоб! Ага, бъркаш си ти! Искаш ли да бъркна в твоя? Ще пропусна, мерси. Няма да пропуснеш! Така, ела бе! Слизвам Рекси, ще ти изям! Ето го! Той се регенна на Макс, брат! Къде си, бе? Ето го! Давай! Удай го! Още един удар, буквално ако сега го удариш мъртво. Знам! Ма, идва! Аре, дай! Хайде бе! Пръснах го! 10 блока и пръснах дракона! Добре, ти си най-големи късмет, лия. Let's go! И директно завърши. А сега, за финала, знаеш какво предлагам? Тези 50 блока, отваряме ги ние и се бием ние! Оле, нямам думи. Ти просто видя, че получи нещо хубаво и се искаш да ми плекваш. Не. Да, добре. Така... 50 блокчета, ти къде си ги сложил твоите, бе? А, тук. Добре, къде съм ги сложил. Той се е предал преди да сме започнали, така. Добре, давай, почваме, чупим. Айде. Охо, още един същия меч! Аз съм много доволен. Същия меч получих! Ти не знаеш какво ми дава на мен! Ти не знаеш какво ми дава на мен, мале аз това. Ти няма да знаеш откъде идвам. Така ли?
Знам откъде идваш. Нетър стар. Мале. Ка. Е. Квето меца. Фокс, я гере, каква пръчка имам. С това нещо ще те пробия. А тоя полшани. Какви работи взимаш ти, бе? Спокойно, спокойно. О. Ето е. Виж ме мене, виж ми лицето. Е, какво е беше? Я? Мале, виж ми лицето. Няма ти казвам какво дава това. Сам ще разбереш. Аутизъм. Не, това вече ти го имам. А, не. Да. Така. Охо. Добре, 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 засилвам се и аз. Е, не бе. О! Мале! Стига бе, защо? Добре, поне взех друго нещо този път. Така. Добре. Fire Protection. А това е по-добро, защото е Protection. Не, не, това не ми харесва как върви. Така. Той фокуса ще си мине ли паркура? Не бе. Не го знам. Ох, аз нямаше да го мина за малко. Ай, какви то, бе! Аз тук ще трябва да го щупям. Не знам. Добре, аз то го бутнах долу. Е, аз получих очила! Я гледай колко съм готин. Не. Опа. Я гледай колко съм готин. Само ако... Само ако ми не бяха бъгнати, той е умря. Аз съм по-готин от те. Тос пък. Махам ги те с очила. Аааа! Фокс, помощ! А? Е, стига де! Шибам го нещо. Мале, как ще те пръсна? Не, ти нямаш никакъв шанс. Така ли? Дори не си мечтай. Да. Сега ще има кой няма да си мечтае. Сега ще има кой за какво ще мечтае, Фокс. Аз винаги мечтая. Да, да, ще мечтая за победа обаче. Цветя, не. Ето! За гроба ти! Брат, какви са ти овце, бе? Защо ми даде 30 допълнителни лъки блока, не че нещо? Не. 30 допълнителни? Е, ти читваш. Ти читваш. Ще ми като твой проблем. О, не. Хора, нещата не се развиват в наша полза. Лъки вилджър. А, защо го убихме? Трябваше да го... Трябваше да говоря с него. А, това е измама. Ти какво си? Аре бе. Нещо хубаво. Не бе, ти се разкарай бе. А, what? А бе, ти утли си фокс, ако няма как да умееш. Искаш ли да видиш козек? Какво се е? Е, това голямо не е, с това, е, с това ще тупам. Е, с това картон. Не мога да се намера. Колко дейми, да че това път. Няма да ти кажа. Колко дейми, че? Къде си, бе, Смадур? Идвам. Колко направи си, как ме на паркура? А, лесно, аз съм добър. Ага, да, да, сложи си блок. Не съм си. Да, да. А, ама ти при теб имаш стълби, аз нямам. Е, то не ти трябва. О! Ох, това ми изкара къла. Не ти трябва. На един джанта не е възможно без тях. Стига бе, това нещо, защо изглежда толкова яко? Фокс, искаш ли с това, са дълга пръчка да те обръсна? Не. Самоубиец. Самоубиец. Така. Добре, аз първам много па. Какво ми даде на мен, какво ми даде? Мале, мале, ти си мъртъв! Мале, дори не може си мечтаеш да си толкова мъртъв, разбираш ли? Въй, въй, въй. Добре, защо тия неща не ми ги даваше преди? Ма, верно и на мене. Получих пича, пича. Получих пица меч. Мога ли да го изям? А, ти само умираш. Да, виждам, ти само умираш. О, котренца. Колко той е в името на... Брат! О! Кво е това? О, ще го изям после. Може да дава нещо. Как глави. Мале, мале, леле. Това обаче не знам дали е по-добро или...
Човек, аз съм си изгубил едни панталонки, които хвърлих. Шит. Как така си ги изгубил? Чудех се да ги хвърля ли сега. Добре. Кое е по-добро? Roblox нещата? Или не Roblox нещата? Не знам. Страх ме. Страх ме. Говориш. Безобразие. О, не. О, не. Този ми струши пътя. Колко ти още лекибука имаш, лут? 10 лут, ти колко имаш? Аз имам 9. Ти по-бързо ми гърмиш. Нещо не си много доволен, май, от резултата ти. Чуваш ли? Затова не съм доволен. Какво да чувам? Щом не си го чувам, аз чувам. Така. Тук има дупки. Я чакайте да внимавам. Да не ми изхвърчат предметите. Аз прелетях над този паркур, не знам как се случи. Така... Това е добро. Това е още по-добро. Това става лут. Добре, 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 ще видиш. Още 25 лекибука! Ау! Добре. Последните лекибука. Оцелях, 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 оцелях. Това е тази топка на Наруто, бе. Не знам, 7 лъки блокам. Аз съм с 23. Пак някакви... Мале, каската ми се... О, не. Какъв то меч? О, не, каската ми замина. Леле, изпращам те да... Да копаеш ягоди. Разбираш ли? Прати ме, където искаш, аз оставам с последно блокче и от него ще получа... Брада, ти виж по ми даде, айде! Така, оп. Какво е това, бе? Еми, добре, ще разчитам на това нещо. Мале, не, какъв ляв десен ще ти дам, айде, идвай! Идвай да те щупи от бой! Искаш да те шим на това, а? Искаш да те шим на това, направо те бадва от сървъра пише. О, не, какво е това? Лък ли е? Това лък ли е? Не знам. О, шит. Така, добре, чакайте! Не сме почнали! Добре, ами, айде, имаш 10 секунди да се подготвиш за битка и започваме. Брой до 10. Аз не съм готов. Винаги съм готов. Така, едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ей! Да те шивам! Втори рунд, втори рунд! Играем Best of 3! Best of 3! Върни се! Аре, къде си? Ела! Бате, как гърми тоя! Гърмеш мръсен! Аз знаеш, братовчите! Ама ти щупи арената! Ето, идвай тука. Ще бием на полето ли? Да. Ай, пошени, всичко ми замина, бе! Давай, кажи като си готов, кажи! Гугутка мръс, айде, брой до 3! 1, 2, 3! Ах! Как? Айде бе! Как ме отдари, бе? Колко демич има това чудо, бе? Я, ла, те плясна! Телепортираме! Телепортираме веднага! Я да те плясна! Брат! Буквално съм трябва да те оцеля! Не те оцелих! Ще откача! Мале, Best Out of Koi, сега признай си кой е най-добрия Майнкрафт на тази планета Земя. Сахни! Бах ти вързела, мръсен! А кое е по-силно? Кое е по-силно? Аз така и не разбрах. Колко да имиче? Моето е 103. Моето е 126. Е нещо ланшотва така или иначе. Да. Крокозъбе омръсен. Важното е, че успяхме да изпълним предизвикателството и да убием Ендър Дракона с само 10 кутийки. Надявам се епизода, хора, да ви е харесал. Ако е така и искате още Minecraft Lucky Box-чета, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за каналите ни, за да ни следите всеки ден. Давайте газ. А така, газ.
Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро.